Представи си най-богатата градина на света, но под водата. Там, където природата създава супер храни с векове. Тези морски водорасли са като зеленчуците на океана, само че с много повече хранителни вещества. Кафявите водорасли имат 200 пъти повече желязо от спанака. Зелените съдържат повече бета-каротини от морковите. А червените са богати на калций, дори повече от млякото. А най-хубавото – можеш да се възползваш от всички тези качества, без да трябва да се гмуркаш в океана. Природата знае как да се грижи за нас. Просто трябва да й се доверим. Аз вече избрах да добавя тази морска енергия към ежедневието си. А ти? Ще дадеш ли шанс на природата да се погрижи за теб?